Гледайте как готвим патичките. Това е Люксембург. В смисъл, селото се казва Бисен. Над Люксембург е нагоре. Да, знам. 40 км. Най-ма 40 км от Люксембург. Нагоре. Гледайте какви са им номерата на тия. Това е Арцилор Митал. Митал, не метал, а митал. Имат заводи в цяла Европа. Много яка групировка еврейска. Арцилор. Вчера дойдох в 3 часа след обед. Точно в 10 часа излязох от фабриката. Сега правя пауза тука. Трябва да го закарам рамаркето в Зебрюген. Ай, какво снимам?